Регресията е методология, която помага на хората да осмислят, да възстановят, да преодолеят неудобствата в настоящия си живот благодарение на миналото. При прогресията всички образи, картини и усещания за бъдещето идват от подсъзнанието. Автори споделят, че изхождайки от житейските реалности и динамика към тях, несъзнателно или интуитивно имаме картина за бъдещето. И двата метода са наричани от изследователи прозорци към съдбата. Критиците на регресията и прогресията казват, че хората, поставени в такива състояния, халюцинират и получените образи и картини са чисто и просто фикция на тяхното съзнание. Здравейте, добре дошли. Днес в студиото е Христо Нанев. С няколко уточнения бих искал да започнем, господин Нанев. Голяма част от критиките на метода регресия и прогресия са насочени към това, че хората всъщност халюцинират и че извършващия регресията или прогресията, т.е. вие, им задавате модели на поведение, които граничат с техните фантазии. Как отговаряте на тези критики? Това е сериозен въпрос и той би изисквал наистина един задълбочен отговор, защото в състояние на регресия нещата са ясни. Там информацията идва от миналото, от подсъзнанието. В състояние на прогресия обаче може да се извлече информация от свръхсъзнанието, т.е. от онази банка информационна, която може би е свързана с така едни по-висши, по-извисени светове. Сега, аз бих казал, че ако поставим така въпроса, в резултат на тези многобройни изследвания от множество автори, при които се дава информация, която звучи убедително и след време може да се провери, то тогава би означавало, че множество хора действително халюцинират. Или че множество хора лъжат. Или множество хора се измислят. И това би бил един сериозен процес, който буди притеснение. Но фактите, проверените неща доказват, че в един определен процент информацията е изключително вярна. Какъв е този процент? Знае ли науката, която изследва? Науката още работи в тази област и не се е произнесла изцяло. Това е все още една езотерична област. Езотерика означава скрито познание, тайно познание. Екзотерика е отвореното, общо достъпно познание. От езотериката към екзотериката непрекъснато приливат потоци. И част от информацията от езотериката се отсява и остава в общото човешко научно познание. Така както някога от астрологията, която е обхващала и астрономията, е останала науката астрономия. И въпреки това астрологията не се е изгубила и тя се е съхранила в тайното познание. Дори аз се замислям, че тези разговори, тези неща, на които сме свидетели чрез нашите предавания, превръщат тайното, скритото познание в общо достъпно и тогава то престава да бъде вече езотерично. Но има и един друг много важен въпрос. А то е, ето аз днес като пътувах, виждах, а и всеки ден го забелязвам това, начумерените, потиснати, съкрушени лица на нашите сънародници. Те сякаш, ако си позволят това сравнение, една голяма част от тях сякаш са глътнали стипца. Толкова обезверени, толкова обезнадеждени. В известен смисъл хората... Тема, защото аз имам толкова дълга теория за това, що са глътнали стипца. Но хората се нуждаят от подкрепа, от надежда, от вяра, от някакви устои. Но не регресията, от иллюзия. Регресията. Не от иллюзия. Не от иллюзия, за нищо на света. И действително регресията и прогресията биха могли в трудни моменти да дадат тази подкрепа. Давам конкретни случаи. Конкретни случаи. На регресия се подложи един господин... Може да не казвате имена. Не, имена за нищо на света. Трябва да бъдем конфиденциални. Да.
един господин, който се интересуваше от мистериозната смърт на своя племенник. Случаят е следния. Намират момчето до някаква река и от съдебно-медицинската експертиза се прави извода, че е нещастен случай. Но Вуйчото се съмняваше дали това е така и реши да се подложи на извличане на информация чрез контакт с духа на момчето. Може да се извърши и подобен тип комуникация. От осъществения контакт се разбра и се предаде, че движейки се край тази река, момчето се подхлъзва на някакъв камък, пада, удря главата си и ударът е фатален в областта на слепоочието. С други думи, няма криминална история, няма основание за притеснение. В случая информацията, извлечена чрез този релаксивно-медитативен метод, даде успокоение на този човек. Друг случай. Тук е вече съвършено различен. Касаеше се отново за една смърт на едно момче на 17 години, което на националния наш празник приема свои приятели гости. Родителите са му отделили една таванска стаечка. Докъсно през нощта младежите са танцували, играели, пирували и след полунощ те си тръгват, момчето остава да спи в стаята. На следващия ден минават 10, 11, 12 часа, никакъв шум горе, родителите отиват и го намират мъртво в помещението. Отново съответната експертиза, която показва инфаркт. Бащата на това момче беше изненадан. Той казваше така: това не може да бъде. Тази диагноза е абсурдна. Моят син беше културист. Ние живеем в къща, а той прикопаваше за един ден цялата градина. Толкова силно и здраво момче не може сърцето да дерайлира. И отново се наложи този спасителен метод, последна гара на надеждата да даде своята информация. Бащата се подложи на регресия, при което се осъществи за пореден път контакт с сина. Момчето се яви при него и посочи един термометър. Посочи живачния стълб на термометъра. Какво се оказва? Когато младежите са лудували и са танцували, те струшават някакъв термометър в неговото легло. Не са обърнали внимание на живака, през нощта, заспивайки изпаренията на живака, това е дало фатален, летален изход. От един термометър? Да, от един термометър. Любопитното е, че би трябвало медицинската експертиза да забележи следи от живак в кръвта, остатъци, но понеже е национален празник, явно по-формално са минали след празниците, по-формално са погледнали на работата. Добре е дошла баналната експертиза инфаркт. Ето случаи, които са свързани с регресията. Това случаи, които вие лично сте правили. Регресии, това са лични регресии. Да, документирани регресии. При това до някъде бихме казали, че те граничат и с прогресия. При прогресията нещата са малко по-различни. При тях отново при безнадежност, унилост и притеснение и страхове, би могла да се разгърне страницата на бъдещето от житейската съдба. Един изключително впечатляващ случай. Една жена, която имаше шивашка фирма, се подложи на регресия, защото на нея не вървеше в живота. Както забелязвате, аз не цитирам имена и съзнателно го правя това. И дори в моите книги аз съм сменил имената на тези хора, защото нямаме право да излагаме човешката душевност на показ без съгласието
от две книги само четирима души са дали съгласието си. Може би това беше една от причините да ви откаже да излъчим тази регресия, която ни предоставихте. Да, разбираме, благодаря. Но за този случай ни вървеше във фирмата. Тя се развежда с съпруга си. Оказва се затънала в дългове. И когато сподели за своите изживявания, тя каза: на мене не ми се живее, буквално. А нарушението на жизнената съдба чрез самоубийство е нещо страшно. Това не трябва да се допуска за нищо на света. И от религиозна, и от с оглед на указанията на Светото Писание, а и регресиите доказват. Преждевременно прекършения живот е понася се голямо наказание за това. Но какво се оказа? Подложи се на регресия, оказа се. В предишен живот изключително тежка съдба. Много тежка съдба. Тя слага край на живота си. Животите се завъртат. Следващо съществуване. Още по-тежка съдба. В следващия живот тя се отдавя. Задава се настоящия живот. Това заради първият случай? Не, сработва един кармичен модел. Ага. Кармичен модел. Трудно ми е, аз се спасявам от трудностите, като бягам от тях. По най-глупавия начин и най-безразсъдния. В настоящия живот тя също беше решила да сложи край на живота си. Прогресията се оказа жизнено спасителна, защото тук тя успя да надникне в бъдещето. Даде и се. Аз още нямам отговор на много въпроси как става това и защо при едни се получава, при други не се получава. Но ние ще продължим. От тук идват, да. Точно. Но ние ще продължим нататък. Имам някои догадки, но нека да изложа тези реални случаи. Какво се оказа? За в бъдеще пред нея се очертава промяна в живот. Даде и се, че ще се яви, тя се развеждаше с мъжа си, ще се яви друг мъж. Ще има любов, ще има чувства, ще започна съвместен бизнес. Минаха години. Две години минаха. Срещнахме се с нея и тя сподели: наистина запознах се с един мъж, в който съм влюбена и наистина се обичаме и почнахме съвместен бизнес. Забележете колко е интересно. От шивашкото предприятие те бяха създали погребална агенция. В България хората не си шият толкова дрехи, но хората умират като мухи. Условията са много трудни. Ако се върнем към началото на този разговор за тези унили физиономии, животът потръгна. Ето как в тази ситуация прогресията се оказа безценна за тази жена. Но на един човек да помогнеш, ти пак би си оправдал своето съществувание. Има и много други случаи, които поставят един много сериозен въпрос. Но да? В каква степен е възможно промяната да не е позитивна? В смисъл? На човека подложен на регресия или прогресия. Ами ако той превърти? Сега. Ами ако не понесе тази информация? Правилно, правилно. Аз съм излагал и в други предавания. Ситото, предварителното сито, отсяването, да прецениш при кой да, при кой не и защо. Така че, общо взето, аз отказвам регресия. Трябва да е жизнено важен въпросът. За да се подложи прогресия, още по-трудно е да се направи прогресия. Но ще посоча една друга ситуация. Живата илюстрация е безценна. Всякакви разсъждения са суховати, както казва Гьоте. Теорията, друже мой, е суха, зелено е дървото на живота. А тук дървото на живота е възстановено чрез регресия и прогресия и на предходните, а защо не и съдбата на бъдещето. Оказва се, в една регресия, също една жена, подложена на нея, която разкри перфектно за нея самата предходните си съществувания. Ведно с това, тя видя и някои изпитания на бъдещето. Дори ги назова по години какво се очаква да се случи за напред. Аз бях силно впечатлен от това, регресията приключи. След това винаги се анализира.
И при анализа аз попитах. Ти си спомняш всичко, нали? Да, аз си спомням. Какво си спомняш? Помня миналото. А нещата за бъдещето? Аз не съм говорила такива неща. Как не си говорила? Не, не съм говорила. Аз нищо не съм казала за бъдещето. Това поставя въпрос. В онази ситуация, когато информацията, която се крие от още, хайде да си послужа отново с тази метафора, неразлистените страници на бъдещето, дали трябва да стига до съответния човек? Един въпрос, който е въпрос бездна. И при подобен случай, може би, дори със сигурност, по-добре е човекът да не знае за тези изпитания, които го чакат. Защото може би той няма да може да ги понесе. Кратка пауза, господин Нанев, и продължаваме след нея. Регресията и прогресията са наричани от изследователи прозорци към съдбата. Критиците на регресията и прогресията твърдят, че хора, поставени в такива състояния, халюцинират. И получените образи и картини са чисто и просто фикция на тяхното съзнание. Години наред примери за хора по света, променили живота си след регресия или прогресия, пълнят световните интернет издания. Продължаваме с Христо Нанев в студиото. Първо да успокоя всички зрители, които постоянно ме питат и ми задават хиляди въпроси, дали съм правил регресия при вас. Не съм. Както се разбрахме, няма и да се случи това, заради двоякото значение на методологията, която се използва, и заради леко спекулативните критики, които получава методологията ви, днес се опитваме да разберем този отворен прозорец, регресия и прогресия, в каква степен работи. Затова ви приканвам да ни дадете още примери. В случая бих коригирал методологията ви, защото тя не е моя. Методологията ви ли казах, да, или методологията просто? Няма нищо. Да. Тя не е моя. Работи се по тези въпроси в институти. Науката ще разшири своите територии. И както казах в началото, част от езотериката ще се превърне в общо валидно познание. Нека да има критичност. В древността езотериката всъщност е била науката. Да, верно е. Точно така. А сега се счита, че може би е квази наука. Тоест, да, мнима наука или на границата на науката. Но това пък я прави много по-интересна. Интересът към езотериката е много по-голям, отколкото към екзотериката, сред масовия читател, масовия зрител. И това е нормално, от край време е така. Да се разнищи непознатото, да се отстоява то, да се доказва и то да докаже тези неща. Е, това вече се струва. Но други примери. Регресия на една жена, която беше решила да се развежда. Тя направи регресията, но тя се интересуваше повече от прогресия и продължихме напред. Да. На нея се даде, че за в бъдеще не е желателно да се развежда, тъй като след 5 години съпругът ти няма да е до нея. Не се изясни как. Просто се каза, след 5 години той няма да е до теб. Приключи. Процесът, видяхме се след години, и тя ми сподели. Точно след 5 години тя ми сподели. Добре, че се вслушах, хайде да го наречем, в шепота на интуицията. Значи ние можем да отхвърлим прогресията, но шепота на интуицията не можем. Защото той е в нас. А прогресията би могла да канализира този шепот, да го въведе в определена система, която след време би могла да сработи. Но да продължа със случая с тази госпожа. Оказа се, след 5 години точно мъжът ти загива. И тя сподели, добре, че не се разведох. Може би щях да изпитвам някаква вина за тази катастрофа с него. Но ето, нещата се потвърдиха. Да кажем, че прогресията бърка, но шепотът на нейната интуиция не е сгрешил. Друг случай. Една аптекарка, която работеше в държавна работа.
имаше силното желание да открие своя частна аптека. Но се двоумеше дали ще бъде успешно, защото тя имаше мъж ревнивец. И то болезнено ревнив. В прогресия се оказа, че и се дава шанс да започне частна работа, но това ще бъде с цената на смяната на съпруга. Но за сметка на това, една много сериозна опасност да се яви друг мъж до нея, който е още по-ревнив. Така, нещата приключват до тук. И какво се получава след време? След 2 години тя открива частна аптека, разделят се със съпруга си и както бе предречено в прогресия, среща се с друг, който привидно не е ревнив. Но след време такава жестока ревност, че тя се беше хванала за главата. Едно е да работиш на държавна работа, където има и други твои колежки и малко или много можеш да бъдеш под контрол, друго е да си сам. И в крайна сметка аз си зададох въпрос. И този въпрос е важен. Защо, разделяйки се с един ревнивец, тя отива на още по-страшен? Оказва се, че тя трябваше да изживее този модел на ревността. Трябваше да мине през нея. Тя по-своему, съпреживявайки го, да го надмогне. В регресия възникват... По-скоро се възстановяват проблеми от миналото. Това са изживявания на често пъти несполучливи предходни съществувания. Някои от тях оставят болезнен отпечатък в съвременното съществуване. За какъв период от време оставят този отпечатък? Тук времето не играе роля. За време, докато се изчистят. Тоест работи кармичния модел. Създаден е проблем, трябва да се освободи този проблем. Може да бъде в следваща поява на Земята, може да бъде през няколко проявления, но трябва да се изчисти този модел. Така че, отново казвам, регресията помага за преодоляване на тези слабости. Сега, един друг случай, който също е впечатляващ и тук е много силен доказателственият материал за това как прогресията може да даде шанс на надеждата и на едно по-добро съществуване и на сбъдване на някои мечти. Защото в случая се подложи една лекарка на регресия и прогресия. Нейният проблем бе, че нямаше деца 11 години. Лекарите са скептични към тези. Дори към тези методи, към тези начини на проникване във времето, в своята по-така тясна материалистичност и работа с сложния механизъм на човешкия организъм. Но и не само механизма, и другите неща, които съпътстват психология и психиатрия, неврология и прочее, да не изброяваме. Но оказа се, че в предходно съществувание тя беше извършила някакво злодеяние. Толкова трудно и несподеляемо, че тя не го разкри. Но у нея стоеше тагата за това, което е извършила някого. Ведно с това се разкри нейният духовен учител. Той се оказа на висше ниво. В случая, тя се видя, че нейният духовен покровител е светия архангел Михаил. Осъществи контакт с него. И се каза, ти ще имаш дете, това дете ще бъде момче, но ти трябва да промениш живота си. Ти трябва по-често да ходиш на църква, ти ще се молиш. Молитвата, която би могла да разруши кармичния модел, който в случая не е наказание, то е изпитание, но се минава през него. Тоест още един начин на разбиване, на разкъсване на кармичните възли. И така... Тя действително беше променила живота си, след 2 години сподели, че има син и нейното желание, изконно желание за дете се бе сбъднало. Тълкувайте го. Как бихте го тълкували? Спекулация ли е това? Да, би могло да бъде спекулация. Би могло да бъде и отговор, който да звучи така.
във времето и пространството, събитията и вибрациите в тялото на тази жена са поставени така, че тя точно след определено време получава възможността да има това, което е поискала от Вселената. Но тук възниква въпроса. Нейният дух е смутен. Тя търси решение. Значи аз би го разгледал от друга позиция. На свръхсъзнателно ниво тя знае какво е чак. На подсъзнателно ниво знае миналото. Това граничи с карма. И ви предлагам, карма, ако искате точно, да поговорим следващото предаване за карма, защото според мен това граничи с карма. Задължително. Благодаря ви за участието във въпрос на гледна точка. Благодаря и аз.